работим с най-старата историческа местност в град Разград, именно Абритус. Как се породи идеята? Идеята се роди след като решихме да посетим последните исторически разкопки на Стария град. Изкачихме се на кула номер 17, откъдето се разкри страхотна, просто невероятна гледка. Затова решихме да създадем нов сайт. Просто гледката беше невероятна и решихме да я споделим с колкото се може повече хора. Една разходка из самия град ще я пренесе във време, което технологиите все още не са съществували. Но въпреки това селището е било добре икономически и стопански развито. За това свидетелстват много археологически документи и обекти, които са открити в музея. Технологиите, използвали сме разнообразни технологии, съчетавали сме ги, за да постигнем ефекта за много функционален сайт, за да мога да събирам много информация, като цяло да е лесен за потребителя, който го използва. Да кажа и каква е презентацията само, технологията. Тези, тя е създадена през 2010, пусната на пазара през 2011 от унгарска фирма и миналата година е въведоха в малко училище също за изучаване. Малко училище изучавате проект? Да. Браво! Супер, благодаря. Реализацията беше наистина много процес и изнудителен. Първо заложихме обаче на дизайн, защото искахме да е изчистен като цяло. Какво иска да се занимава? Аз съм с технология. Аз съм с дизайн. Не съм доброназен. Първо заложихме да изработваме дизайна, тъй като държахме много да е изчистен дизайна за някакви фирми, за може да когато влезете в сайта, да му се концентрира вниманието върху нещо, което е в самия сайт. Втората стъпка беше една от най-важните. Събирането на информация, тъй като се свързахме с много археолози, които работят по самия проект. Много историци, които пишат тази история на този град и най-вече човека, който ни даде тия рекламни материали, който ни свърза с тия хора, е директора на историческия музей в град Разград, господин Иван Иванов. След това решихме да направим 3D модел, за да е по-нагледно самия град как е изглеждал и когато се отиде да се посети този град, който е бил заровен в озерата преди много години, да може да си представи чрез 3D модела как е изглеждал. Форматно, защото се шашката двамата много. Спокойно се Четвъртата стъпка вече беше плашеща, защото целият сайт стана като един голям конструктор тотално. Трябваше да се сглоби всичко, да се събере цялата информация в сайта. Тогава вече почнаха да търсим допълнителни скриптори, които могат да съберат тази цялата информация, която бяхме събрали, галерията също, която е респонсив и да може да събира и информация за самата снимка. След като приключихме с всичко това, решихме да обновим сайта, тъй като се е появила още информация. Още снимки се появиха и сайтът е доста динамичен, темата е доста динамична, защото в момента самия град е все още заровен някаква част. И все още откриват нови неща, нова история се намира и трябва да се обновява на цяло. Дори в момента се разработва един интерактивен музей, който все още не е пуснал да се използва. От нормалния потребител се плаща добавя информация, като се прави тази това. И цяло това е за реализацията. Чрез нашия сайт целим нашия град да придобие по-голяма популярност, да стане един от важните туристически обекти в България, да се посещава на този начин на
ще развием икономиката не само на нашия град, и като цяло на България, защото нашия език е преведен на английски също, ако сте забелязали. Целим да привлечем чуждоговорящи авторитети. Сега да видим към сайта. Това е на два езика, разберем български. Зарежда. Това в началото ни е слайдър, който е изчистен, може да си... Това е под толкова много. Тук може да намерим всякаква информация за самия град. Тя е събрана... В момента излиза много малко и затова това че е двустранно. Можем да си изберем категориите вече, която искаме през историята и се подходим на това. Галерията ни е категоризирана, може да видим снимки от различни категории. Например, ако искаме съкровищата да видим, ще ни дадат точно само съкровищата. Местоположението в момента не го зарежда просто. Това е Google Maps. И ако иска някой да се свърже с нас, ние индивидуално работим по този проект, просто ни е предоставена информацията, може да се свърже с нас и да ни попита за някаква информация за самия град и как да го открием. И вие предмогате. Това е като цяло. Браво. Браво, наистина. Много